Оле, бе, батка, сега ли на серенада, бе, брат? Що й, бе, връзка, бе, ова? Ова ли е кучета? Ова е кучета? Я писал да първи спра, беше обект. Та е та цура. Сега чите, бе, да. Ова е та... Та е та църната. Средата, що беше пекаше. Що така? Да не се изглупираме, батка. Да не изкочи нещо. Абе, ова е модерно, бе, селяк. Ти че ми сбориш, види како си се облекла. Не знам, бе, ай. А? Ай да видим, ай. Много ми е глупо. Много ми е незгодно, бътка. Бър сама ли е, бе? Бе, те зидите са удобно, дема грешка. Нема да изкочи нещо. Дебе, сега скочи, бе, че ни отворят фрижитери, че да угостат. Слушаш, вземи гитара, дай. Много ми е незгодно, вак. Иде, бе, то ще отдаваш това вежба печера кай тебе, уклупче. Три, четири, пет, шест, седм. Лица. And you were too loud to hear. I belong with you. Closer. Let me whisper in your ear. Let the words you love to hear. I belong with you. Let me whisper in your ear, closer. Батка, не ли те сака ова, бе? Кокошка се задеса, а не за 6 лет, да и се допада оваа песма. Иде, бе, плат, бе. Три, четири. Нишка баня, топла вода, заниш ли е живот года? Нишка баня, топла вода, заниш ли е живот года? Заниш ли е жива вода?